Не знам, тато, как ти върви с Ред Пила? Еми, както добре. Това е напълно обратната идея, ама както идея. Да, обратната идея е да нямаш наследници и да умреш. Не започна да. Да нямаш Между другото, ако искам да нямам. Никой не ми трябва. Айде, Bloodline свършва там. Да. Я виж. Брат, паска. Да, това е 100% фейк профил, ама давай, айде, давай. Гей, чакай. Брат, всичко изглежда толкова Майко мила. 100% фейк профил. Пробай се, пробай се. Ама давай. Трябва да... Няма шанс някой да се казва Спаска и да изглежда така. Спаска. Паска. Ход. Какво? Те изкъбате. Няма шанс това да го казвам Вика. тук ще ти. Кой е аз? Не, бе, Васко. Какво каза? Брат, Соная Занимай беше... ти да почнеш като Иван. Какво каза Васко? Брат, Яни деклайна някъде беше някакво 9 от 10. Не. Флашкай. Някакво Няма почва шанс. да... Някаква флашка, вашия умор. Да. Андрей ще ни дойде от гръб, нали знаеш? Не знам. Той е пикнал. Ето ги. Всичките ли О, са? тия... Брат, Да. ударих му 3 крита. Ударих му 3 крита. Но аз съм му фармил. Ей, не Опа. ми се играе, бе, не ми се играе, бе. Изкликвай. Мале, да изчакат само да взема пари айтем. Тия са Андрей, някакви каква е тази чизари. звол? Абе, брат, какви са тия нехрани майковци? Тия са някакви чизари, те се опитват ако им кликнат играта лево едно. О, това е тук. Чакай да изпия един наред пил. Бате, вие ми имбате, ама... Се научите. Ама какво защити Виж, се? ето, аз съм на своето мнение. Идем яни. Аз не съм, дори няма се направя, че съм. Аз интнах. За какво се върна? Не те послушах да такова. И са. Аз сам викам. Няма смисъл. Чакай. Какво викше? О, сега ще го пише, брат. Аз съм твърде grown up над да мисля за глупости. Ага, извинявай. Играеш лига в момента. Имах виждам. Абе, когато си искам да ходя да се натискам с него в дискотека, да той е минал през... много ясно, че няма смисъл. Не е много Аз фан. съм им казал, ама те ми викат. Те са... Кой го е казал, бе? Той е... Ки Авгус си лимит по един от двама. Съчинява си това някакви неща. Чакай малко, Ванчо, какво казва? Не, Авгус си лимит като... Значи, написа, няма смисъл Не ги сте да вече. да ходя да се натискам с някой от дискотеката, дето е минала през 10 кура. И вика, това ми го казвате вие. Нали, не съм съгласен с вас. Казах. Ти Авгус си лимит. Никой не ти го е казал, не се прави. Не, казваме. Айде. Тук е я. Идвам. Я. Много бавно идвам. Аз мога да дойда с лут. Тя е с Armor Break. Чай, дай. Дай. Аз имам хил, някъде го нещо. Браво. Браво, бе. Еми, аре. What? Идвам да не давам. Дайте ми на 40 секунди обаче. Добре, мога да го взем ние има Не, това. няма мъртв. Айде. Е, да игра. Ау! Дайте ми на 20 секунди обаче. Айде, ела тука. Браво, бе. Е, Васко е зона. Да, се остави. Бинарния. Е, се смит. Да, се остави, брат. Да, сигурно си Браво, бе, ще Андрей. попарат. О, Реник към вас. Малко чеж да ти задави. Мислите да отиде. Добре. Акшен не. Имам хедно. Его екшан. Имам минут. Яла Яни. Я ут на 2, 1, имам ут. Деба, брат. Ако има худ, щехме го убием. Да, среда. Мога тук. Той е 5-1. О, Майко мило. Добре. Ще да си взема още да... Само не умирайте на бот. Я... Добре, акшан. Айде, Ванка, давай. Вай, не знам Няма къде е. от. Не, никакъв това лайф. 40 секунди ни да викат. Акшен не за при вас. Те мога да ги убием. При вас. Чай, се ела към нас. Ела, че Вито ще дойде. Не знам. Ето я. Ванка!
Оле, майко! Как ще да там? Не минах. Ей, къде ни е джунглера, значи? Бягай, Ванчо. Аз не ти казах да не си там. Аз не нали? ти казах да дойдеш. Може О! Тук ли си, бе? Само яде, брат. Ей, ти само ядеш. Не, бе, не скачай, бе, гледай. Няма скоча. Тива, дай. Но брат, някакво от сорта съм, те са там след 5 секунди и не е да ги И ти що не си там, като знаеш, че си там? Защото не мога да се портна от раптори до бот. Мога да идеш пеш. Джунгъл див. Джунгъл не това е Ей, мене. пистата си. Иди на Дрейк. Иди на Дрейк, Цецо, там почва Дрейк. Абе, Айде бе, Цецо. Иди на Дрейк, иди вземи. Базикам се, бе, базикам се. Не ни трябва ли? Помощ. Лутвай. Мъртъв съм. Това е. Няма да флашне и да ме хилне и да пусне долу. Чакай, бе, аз гледам Цецо. Майкът Не, не е. не. Аз съм тук, ама съм през страната, не мога да направя нищо. Къде сме? Къде е смайта, Цецо? Мога да ги забавя. Колко мога да направя? Бе, ако ги убиете, пак сме добре. Да, брат, не мога да се движа да му еба майката. Абе, вие троли. То ме изтрива, човек. Его и то троли, брат. Ей, Кой троли, бе? Абе, Смешнико. ти 5 кила, 5 кила от вас е взел. и той е ревайвна. Абе, брат, как ще измислят Тот по-глупав не герой? даваш от това? СС. Васко за хил. Затова не. Да, но Браво, Васе. Не даваш. Защо съм с плаш? Аре да После купим беше раят. да дойде отзад. брат, аз ще да направя супер лут герой, където Значи, пръски бие демидж. ще купим раят Да, и ще направим лига като Roblox. Това вече е Брат, Брат, друга аз съм игра. с И като плаш, не е Minecraft. с гол. Това никой няма да играе играта. И ще губим пари. Идвам до мид. Ще играят. не го служай. Ще Е, ние. работи. Браво, яй. Идвам. Учих я? Типи Триндамир. Ще няколко остана да е. Кем на бот. О, мога, жив! Ау, Цецо! Че, не видях, че съм с такова. Стената. Уца, ти не знам дали минава. Не, минава през стени. Андрея, ако беше останал, щехме да ги вземем. Не минават, аз не съм Яни, какво ще направя на 20 хил? Вземеш дъблок и щеш. Да. Нито имам рейндж да направя нещо, нито имам хилт. Знаеш ли, играеш твърде много на една линия с Иван и знаеш като него. Нали мога да фанеш? Ренекона е топ. Never mind. Мога, ама няма Аз да съм е. мъртъв. Изхватих една камара билките. Брат, аз съм буквално мъртъв. Аз ще ги разделя малко. Браво. така. Буквално не Остава. си мъртъв. Буквално си на фул Мога хелт. да реенгейджна. Хил. Трябваше утно там. Сета. Добре, Я помощ. имаме Там съм. лойцата. Къде е Вай? Повай. Ето е тука. Добре, турчина извън файта. Браво. Браво. Не сме долу. Взехме ли? Взехме. Дай, Иванка, Идвам. бягай. Бе, педераса, бе, човек. Значи ще флашне и всичко ще ползва, за да ме убие, бе. Браво. Айта. Има ли флаш? Идва ли? Няма Гримниче, няма пак. гримниче. Умрях! Мамка му! А та оцеля на 10 хелт. Ай, тя влоби. Не ми се играе. Патри самото стана на 10 хелт там. Брат, мразя Юми толкова. Много са видни си тия двамата. Маля, Юмито е 600к поинт. Събличам се. Събличам се. Не. Да, Нека да. ги видим сега. Не го да видя този скил, да Пусна така да го. се така. Да. Табличаш те. Аз съм без тениска, сега ще ги видим колко са добри. Дано помага. Знаете ли, че Riot казали, че Юми е била грешка? Да. Сигурно сте пробвали да направят, не знам, Йоме. И се е получило Юми. Добре, Юма. чакаме им да и... Губената състава на шум. Да. Като ви, на някой... Идвам, Цецо. Знаеш му, Ай, ти не биеш демидж. не вие повече да бие на мен. Окей, Цецо. Как му Да, ще ладно. кажа, внимай Васе. Вие какво стана? Гледайте да не умират. Ако му е то да го убием. Няма мод. О,
Бе тук. Браво да вас е. Охо! Пресна дума. О, курв задника. Кой мря там? Зад Тристана ме шредва като... О, Уф, уф. Браво. Киндът го има Тристана е някакъв Ще момент. успеете ли да пазите? Не, аз не мога да пазя. Дева, те ще бак. За 2 минути рек само. Няма да мога, Андрей. Дади. Дади. Help me, дади. Връщам се. Съм стък. Съм стък. Добре, Stick тренахме. in the microwave. Съм стък in silver, дади. Open the door. It's too hot. Изтува. Са всички си сами наред, Бофа, гледаш ли? Айде, Андрей, ти засядал ли си в парламент? не съм. Първен Искаш ли? си съм мъртъв. Не, Ди... Андрей, искаш ли да си с теб си? искам да съм ти с теб. Ти си ми степънко. Не, Андрей, ти ще има с теб, бро. Аз съм Абела Сейфти. Това. Спомер. Аз не хващам. Знам ли? Спомер, да. Андрей е твърде innocent да схваме. Тристана е само на ботна, но... Добре, сол. Това беше това? О, почвай. Почвам я. Това е добро. Типи. It's fine. Тя е на full health. Успя да му спрат. Тя е Давай на да full пушваме. health. Давай да пушваме. Аз се бегам. Да им хилпнем. Да, съм мъртъв. Ма те ти пукнат. Абе брат, тя е на full health. Какъв този тъп герой. И съм... Има чай. Пъшвайте ми, че трябва да ресетнем за Дрейк. Аз се хилна от Редбов. Тя сигурно няма да оцелем, но да знаеш, че това, което правим в момента е за много добра кауза. Така че давай! Бегам като кучен! Дайте момчета. Кой какво правите? Абе да го бросна го. Да. Кой е това? Тя тук е. Дръж я. Ще скочи. Юина е с нея, па Ще не скочи. бия. Добре, дай Дрейк. Умираме тук. Боско ни е типи. Не ни трябва, Васко ще ги държи на топ. Та тук. Ще да кажа абсолютно също. Ще да кажа също. Това е за добра кауза. Да. Нямам да. Айде, Цецо. Найс. Браво бе! Андрей. Пота. Не бе брат, той идва да ме... Ау! Нищо Васко. Дай, Васе, бей. Вате, едвай! Сам си. О, ти си надъждата. Дай, моля те Майко се. мила, Моля ти те това отнемиш се. бе! Давай. Yes! Пак ще ли мога да бием? Yes! Само го са. Давай! Нексуса! Ей, Я и не! какво правиш бе? Няма Той я и лутна чак. Добре. Иска да ги... Колко вземам? Добре. Това е перфектно. Имаме надежда. Ей, Ваня, това беше за добра кауза. Да. О, Това добре. жертвата ни Имам 3 беше гага. отбрана. Само не трябва да взимат балон. Е така, играем за обжективи. Добре, Брат, ако- виж, да. имате един Те не могат да си контакт. позволят да вземат парон шеднем. Ако някой ти е за Deep Love, да скома плотне. Еп. Аз мога да О, отида. трябваше да ама. остава един. Да отида ли? Не, стой. Имаме време. Дори да сложиш хорд на Blue Buff някъде, играта пък е добре. Добре, айде. Легит някакво Тя са ми на някакво на път 4 аутоатаки. Само внимание. 40 секунди. Пожелайте ми успех. Имам улт. Айде, успевам. Легит. Оставете D-порт, имам улт. Просто го убивам някакво, ако не ме харта синат. Те Нека да имат си върнем и бил... балон. 300 на ут. Той умира. Умърх сега. Абе, лека. Айде, чао. Ако направим балон, някакво ще е Да. Елате барон. Те са Васе. почти. Добре. Имам типи. Бива я котката. Остави D-порта. А, така. Добре, вие Оле, там. майко! Те са всички там. Стовай. Ай, Васе. Дай, Васе. Вате, ти Ай, прави го. Тритмент като... Тя ще те като отмъне. на Андрей. Тя те избута да я. Чай, фък. Смайта ми е 5 секунди. Няма смисъл. Би, бе, брат, би. Те са всички... Браво, Браво, бе! Ей, Yes! Вате! Yes, easy! Браво, бе! Мале! Ей, за втори път печелим така игра, между другото. Пати майката. Я си изтивят играта.